Изови ме една беда, аз ще ти избавя, ти ще ме прославиш. Защото ти си моята кора. Изови ме една беда, аз ще ти избавя, ти ще ме прославиш. Защото ти си моята кора. Ти си Господ, който ме изцеляваш. Ти си Господ, който ме спасяваш. Заради твоята милост. Ти си Господ, който ме изцеляваш. Ти си Господ, който ме спасяваш. Заради твоята милост. Жалостив и милостив, милостта си към мен показваш всеки ден. Ще те хваля, Исусе. Жалостив и милостив, милостта си към мен показва всеки ден. Ще те хваля, Исусе. Ти си Господ, който ме изцеляваш. Ти си Господ, който ме спасяваш. Заради твоята милост. Ти си Господ, който ме изцеляваш. Ти си Господ, който ме спасяваш. Заради твоята милост. Алелуя! Благословен ман, благословен ман, благословен ман, дева. Благословен ман, благословен ман, благословен ман, дева.
canavar, mon život ti treba stende canavar, mon život ti treba stende canavar, moji vosi treba stende canavar, canavar, mon život ti treba stende canavar, mon život ti treba stende canavar, moji vosi treba stende canavar. Благословен мам, благословен мам, благословен мам, дева, благословен мам, благословен мам, благословен мам, дева. Мири, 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 мангаване, мири, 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 родаване, мири, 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 мангаване, мири, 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 родаване, пащуте, авава, то мири ме мангава, пащуте, авава, дева, пащуте, авава, то мири ме мангава, пащуте, авава, дева. Благословен мам, благословен мам, благословен мам, дева, благословен мам, благословен мам, благословен мам, дева. Там на Голгота, свята кръв там се проля. Исус Христос за нас умря, изкупи ни Той от греха. Там на Голгота, свята кръв там се проля. Исус Христос за нас умря, изкупи ни Той от греха. Завесата на храма се раздра, скалите се разпукаха, изтопникът тогаз разбра, Божия син бе това. Изтопникът тогаз разбра, Божия син бе това.
извика той със силен глас. Боже мой, простим ти, приеми духът ми, молеше се за нас. Този ден опази ни, открепи ни, Господи, и води ни, Боже мой, в Твое име, Господи. Твоя ръка да бъде с нас, Господи, и Твоят мир да следва ни през всички дни на животът ни, Боже. Молим Ти, Исусе, нека дойде Твоята сила и това да го направим божествено, Татко мой, заради името Ти, Господи, за да дойде освобождение в този дом и да разчупим всяко едно проклятие в името на Исус Христос и да дойде благословението Ти, Боже. В името на Исус се молим, Сина на Отца и Светия Дух. Амин, Господи. Ето и късна обща снимка. Една обща снимка. ги поканиха тук, за да заявят пред вас желанието си да бъдат едно семейство за винаги. Уважаеми младоженци, минута преди да скрепите с подписи това ваше желание,
желаете ли за свой съпруг Огнян Снежанов? Огнян Снежанов. Приемате ли за свой съпруга Данка Сандова? Да. Заповядайте да разпишете женските. Заповядайте вие. Кумовете, заповядайте. Кумата, заповядайте. От този момент пред законите на Република България и пред закона на собствената си съвест, вие сте съпруг и съпруга. На семейство Данка, можете да целуните вашата съпруга. Честито младоженци, заповядайте от тук. Наградите може да излезете. Айде. Вие слушате Радио Божия сила. Моят Бог е най-велик, моят Бог е славен, Той е моя вечен щит, Той е достохвален. Моят Бог е най-велик, моят Бог е славен, Той е моя вечен щит, Той е достохвален. Стоя пред теб на колене, душата си излива. Ти си моя Бог, Христе, ти си моята сила. Стоя пред теб на колене, душата си излива. Бурящо ме връхне ти, чувам аз гласа ти. Не бой се, само вярвай ти, ще покоря врага ти.
Burja shto me vraf me ti, Shuba mazga sa ti, Nevoj se samo vjarvaj ti, Što pokorja vraga ti. Ti si moja Bog, Hriste, ti si moja sila, Стоя пред теб на колене, душата си излива. Ти си моя Бог, Христе, ти си моята сила. Стоя пред теб на колене, душата си излива. С любов обграждаш ни и ни наставляваш. Твоите думи вечни са, те живот ни дават. С любов ограждаш ни и ни наставляваш. Твоите думи вечни са, те живот ни дават. Ти си моя Бог. Sevin
Знаем, че Боже, Ти спасяваш човека, Господи. Затова Те молим, Господи, за Твоето водителство, Боже мой. Когато ние пеем за Тебе, Господи, помазвай всичко в нас, Господи, за да може да хвалим името Ти, Боже мой. Всеки, който чуе, Господи, нека бъдат докоснати, Боже мой, и да Те следват, Господи, да Те приемат, Боже, като своя Спасител, Боже мой, защото всичко стои в Твоите ръце, Господи. Затова ние сме длъжни да вярваме в Тебе, Господи, и да уповаваме на Тебе, Боже мой. Затова Те моля, Господи, да спириш народът ни, да погледне, Господи, в нас Твоето лице, Твоята светлина, че колко е прекрасно да се хвали името Ти, Боже. Защото времето е кратък, Господи. Покажи, Господи, че Ти промяна човека, Боже мой. Че Ти даваш шанс, за да можеш да спасяваш. Защото Ти винаги, Господи, даваш надежда на всеки един, Господи. Създал си небето и земята, Господи, човека. Затова, Боже, длъжни сме да служим за Тебе, Боже мой. Благословен да бъде името Ти, Господи. Отиди, Боже мой. Помазване, Господи. Хвалението Ти, Боже мой. Думи на живота е, Господи. Всеки, който чуе, Боже, да настъпва промяната, Господи. И силата Ти, Боже мой. Затова ние, Господи, Ти благославяме, че ние служим на живия Бог, на виждащия, чуващия. Благословен да бъдеш Ти, Боже мой. Отиди, Господи, както Ти угодно на Тебе, Боже, не както угодно на нас, но ние го правим заради името Ти, Боже мой. Благославяме Те, Татко мой. Слава и почитание на Тебе. Алелуя. В името на Исус, Сина на Отца и Светия Дух, си молим, Боже, благодат и мир да се завърху нас. Амин, Боже мой.
Ще хвалим Господа, ще се радваме в името на Исус Христос.
Chavele.
ръце има не бива. На такъв ли, казва Господ, ще ми оприличите? Техните плодове са направени от човешки ръце, уста имат, не говорят, очи имат, но не виждат, ръце имат, не биват. На такъв ли, казва Господ, ще ми оприличите? Всички се грешихме, всички се заблудихме, всички се отклонихме, няма ни един праведен. Всички се грешихме, всички се заблудихме, всички се отклонихме, няма ни един праведен. Teri любов, teri милост си дела бубари. Teri любов, teri милост си дела бубари. Teri любов, teri милост. Този ден и този час, Боже, издигам това младо семейство пред Тебе тази вечер. Затова сме тук, да издигаме и Тебе като цар и господар, Татко мой. Благослови всички моите мили брати и сестри, Господи. Татко, отвори небето тази вечер, ние чакаме от Тебе. Нека Твоя дух, Твоята благодат да бъдат върху нас. И затова ще Те хвалим и ще Те величаем, Господи. Халелуя! Хайде, братя! Цялата слава на Господи! Ти ми лош, Спина,
Kushuka, Kusari Suse, ti bilo čustvina, uprava de me, sosima Kushuka, Kusari Suse, ti bilo čustvina, uprava de me. Lama tude che tu sacava non è temu catu tu sacava quando lama tude che tu sacava ma purano ci voto tu
Oh Iisus, caisi amende idara. Soda te avea mesa de sacar. La
За това съместно, за да може Господ да ги благослови, за да може Господ да разчупи всяко едно проклятие. Защото ние знаем, че трябва да бъдем угодни за нашия Господ Исус Христос. Не ние както мислим, но както казва според Словото. Защото ние, когато почитаме Господа, тогава ние ще бъдем много благословени. Защото Исус каза: допитвай се до мене и ще видиш моето благословение. Няма да има място къде да го поставиш. Затова ни е нужно да обичаме Господа. Защото не знаем денят и часа. Защото времето е кратък. Затова ние трябва да бъдем готови. Затова Словото Божие казва: вземете моето всеоръжие, за да бъдете по-силни. Защото врагът непрестанно ще те гони. Но ти трябва да бъдеш въоръжен. Трябва да бъдеш въоръжен, за да можеш да побеждаваш. Защото името Исус означава, че Той е Спасителя. Народе, имате правото да дойдете при Исус. Вижте колко е прекрасно животът ни, че ние хвалим Господа, че ние се радваме и знаем за какво се радваме. Защото знаем, че един ден ще отиваме в небето. Затова Господ ви казва: елате вие, които сте отрудени и обременени. Господ ще ви спокои. Времето да се покаете, да дойдете при Исус Христос. Защото Господ изцелява. Господ дава спасение, когато ти отвариш сърцето си. Имаме Господ, който изцелява, който възкресява. Затова ние сме длъжни да приемаме Господа. Знаете ли, че Господ толкова възлюби този свят, че даде свой един народен син, а който вярва в Него, да има вечен живот. Има време за тебе. Има време за тебе да се покаеш, да дойдеш при Исус, защото Господ дава спасение. Тази земя стои всичко в ръцете на Бога. Затова ние трябва да имаме страх, да не разгневаме Господа. Защото Господ каза: един ден ще разтърси тази земя, за да може вие, който се нуждаете от Господа, да дойдете при Исус, за да може Господ да ви изцелява и да ви спасява. Нека Бог благослови ни, братя. Елате всички вие тук да се помолим за това семейство. Всички ние заедно. Елате, братя. Справете се, моя пала, за да може ние да се помолим. Айде, кате палали, елате тук. Знаем, че Господ каза: ако има съгласие и каквото да искате в моето име, ще бъде дадено. Реди към къде ли? Господи, ние те молим за това семейство. Благодарни сме на Тебе, Боже мой, че Ти обичаш това семейство. Те са го направили за Твое име, Боже мой.
без всяко едно проклятие, Господи. Да дойде силата Ти, Боже мой. Моля Те, в този дом да настъпва промяна. В този дом да има съживление. Моля Те, Господи, в името на Исус. Татко Небесен, които тази вечер ние сме благодарни, Боже. Благодарим Ти, че сме събрали на това място. Тази вечер, Господи, това младо семейство, където решиха, Господи, те се решиха да вземат това решение. И ние тази вечер, Господи, Ти благославяме. Благославяме ги в името на Исус Христос. Аз Те моля, Господи, моя брат, Господи, когато застава да бъде на служение, Ти да го благословиш. Ти да го благословиш от Тебе, Господи. Той да бъде един служител. И този служител да Ти служи. Да бъде верен служител, Господи. Благославяме го в името на Исус Христос. Поможи го, Господи, с Твоето помазание, с Твоята сила. Там, където отива, винаги да работи за Тебе. Да бъде Твоя слуга, да бъде Твоя служител. Издигам, Господи, съпругата му. Издигам нашата сестра, Господи, моля Те, да я благословиш, да бъде благословена, да бъде употребена. Винаги тя да слуша мъжа си, Господи, да бъдат едно, Господи. Там, където отиват, те да бъдат благословени, да служат за Тебе, Господи, и да говорят за Тебе, да бъдат слуги, Господи, слуги, където да печелят души, Господи, да бъдат от Тебе благословени, употребени. Благослови децата му, благослови семейството му, благославяй ги, Господи. И тази вечер ги издигаме да бъдат благословени, да бъдат употребени за Тебе и да ги благословиш. Винаги, Господи, те да имат тази работа, да служат, да бъдат с работата си, Господи. Благославяме ги в името на Исус Христос. Благославям децата му, благославям семейството му, благославям всеки един, който е на това място. Благославям братата си, сестрите си, да бъдат благословени, употребени за Твоята нива. В името на Исус Христос. Амин, да бъде. Амин. Хайде, нека да пеем. Витко, да пеем. Братче, да хвалим Господа. Алелуя. Благодарим Ти, че Ти днешния ден отвори очите ни, Татко мой. Да погледнем към небето и земята, святи праведни, Господи. Гледам небето, Татко мой. Гледам земята, Исусе. Гледам планините, морето, Господи. Това го създаде Твоята свята ръка, дявола, Исусе. Гледам човека, Татко, го направи по Твоя образ, Татко мой. Колко си чуден и милостив Бог. Този ден, този час. Благодарен съм, че отново, Господи, мога да се радвам от нова вина, от една сватба, Господи. Благодарен съм за това семейство. Нека още много млади семейства да ключат града си брак. Благословяй това семейство. Предоставяме това семейство в Твои ръце. Ръце пробудени, Господи, ръце благословени и царевни, Татко мой. Този ден и този час Те моля, Татко мой. Хваленето, Господи, да освобождава сърца. Приням всеки един негативни чист ум, който се противлява върху Твоето хваление. Нека в хвалението да има сила и помазание. Халелуя, шакараманде сила. Сила манде, халелуя. Сега Те моля, Господи, отвори небето, Татко мой, и дай Твоето благоволение, Господи, да слезе на земята, Татко мой. Твоето благоволение, което изцелява болния. Твоето благоволение, което отваря очите на слепия. Твоето благоволение, което, Господи, изцелява косия. Твоето благоволение, което казва на преводеца: стани, ходи, аз Те прощавам. Милостив си, дявола. Жалостив си, Бог, Татко мой, към нам, дявола, Твоите деца. Благодаря Ти, че ни избрах тези млади години. Благодаря Ти, Татко мой, че мога да хваля Твоето свято име, Боже мой. Име, което беше, Господи, хулено. Име, което беше презряно за мен, Боже мой, за моите грехове и беззакония.
Благодаря за Татко мой, че ми взе от тъмнина и постави в светлина. Благодаря ти, Господи, че ти промени живота ми. Благодаря ти, че ти изтри сълзите ми. Когато плачах, ти избърши сълзите ми. Когато паднах, ти ми подаде ръка, Господи. И за това аз ще хваля и велича Твоето име. Ти си Бог Емануил. Ти си Бог Алфа и Омега. Ти си Бог начало и края, Дева. Заставам пред Теб грешен и достоен. Окаян съм пред Тебе, Господи. Но Ти ми казваш да идвам пред Теб като съм. Ти не се срамуваш от грешника, Татко мой. Ти призоваваш грешника за покаяние, Татко мой. Сега те моля да докоснеш сърца от нашия квартал. Има много закровени сърца. Сега те моля ти да докоснеш, ти да помазваш, ти да освобождаваш. Изгонвам в името на Исус всяка негативна чиста болест от нашия квартал. Духа на помор в името на Исус да напусти нашия квартал. Духа на епилепсия да напусти нашия квартал в името на Исус. Всякакви негативни чисти болести да напуснат квартали в името на Исус. Изговарям живот в името на Исус. Изговарям свобода в името на Исус. Всяка наркомания, всяко блудство вън от нашия квартал в името на Исус. Разчупвам оковите на Сатана в името на Исус. В името на Исус има сила, има изцеление, има освобождение. Който ти си, човече, ако чуваш тези думи, не закорвай твоето сърце. Тези думи са думи на живот, думи на спасение, думи на изцеление. Чуй днешния ден, живот на Господа. Не си срамувам този ден да хваля името на Бог, защото Бог промени живота ми. Аз бях един човек, който играеше на много часи. Бях един човек, който продлях трева. Но ето сега вижте ме. Бог ме промени и благодаря на Господа. И как и няма да хваля името му. Как и няма да пея хваление и покорение на моя Господ. Бог променя човека. Бог не гледа на твоето лице. Този ден, този час, Бог гледа на твоето сърце. Как приемеш тези думи? И ако приемеш тези думи, приеми ги с вяра. Халелуя! Благословен да си, Цар мой! Благословен да си, Татко мой! Че даваш на грешника да те хвали и величай, Татко мой! Благодаря ти, Исусе! Благодаря ти, Татко мой! Слава и почит на Твоето име, Елна! Халелуя! Амин! Халелуя! Ти си моя Бог, няма друг като Теб, Исусе. Ти си моя Бог, няма друг като Теб, Исусе. Само Ти, Исусе, познаваш моето сърце. Скри ме, Теб, Исусе, скри ме. Само Ти, Исусе, познаваш моето сърце. Скри ме, Теб, Исусе, скри ме. Надигани срещу мен, изпрати святия си Дух да ме пази. Вода ми надигани срещу мен, изпрати святия си Дух да ме пази. Очисти, освети живота си пред Христа. Приеми сега живота от Бога. Нека да очистиш твоя живот. Очисти, освети живота си пред Христа. Приеми
живата вода. Боже, чистите по сърце, защото те ще видят Бога на небе. Боже, чистите по сърце, защото те ще видят Бога на небе. Очисти, освети живота си пред Христа. Приеми сега живата вода. Очисти, освети живота си пред Христа. Приеми сега живата вода. Дела кайшунесма, благодари на манто ке дела на мукесма. Благодари на ман за тусиня. Благодари на ман, благодари на ман, благодари на ман за тусиня. Благодари на ман, благодари на ман, благодари на ман за тусиня. Благодари на ман тук е дебла и кесма. Благодари на ман тук е дебла и шунесма. Благодари на ман тук е дебла и на мукесма. Благодари на ман за тусиня. Алелуя. Благодари на ман, благодари на ман, благодари на ман за тусиня. Благодари на ман, благодари на ман, благодари на ман за тусиня. Халелуя! Този ден, този час е благословен за нас, за всички нас. Бог да благослови нашия квартал. Благословен квартал имаме. Бог да благослови всеки един. Това слънце грее за добрите и за злите. Дъжда, когато вали за добрите и за злите. Тази вечер искам да дам едно свидетелство от живота на моята майка. Преди 1-2 години моята майка много тежко се разболя. Моята майка много тежко се разболя. Имаше тумор в червата. Всеки ден моята майка изсъкваше. Чуйте много добре. Много добре познате моята майка. Баща ми брат Чоко и моята майка Джулия. Когато се разболя моята майка, ние не знаехме от какво е болна. Всеки ден моята майка, когато отиваше в на работа в пазара, всеки ден моята майка падаше. Всеки ден такситата го носиха в къщи моята майка. Много добре знаете, че моя баща продаваше дрехи. И когато се разболя моята майка, баща ми закара в болницата. Когато влезе в болницата моята майка, лекарите намериха в червата и тумор. Много лоша коварна болест. Намериха в червата и тумор. И баща ми почна да предлага много пари за лекарите.
своя дом. И моя баща каза на нас, децата, нека паднем на колене да искаме живот за вашата майка. Защото моята майка почна да работи на 17 годинки. И баща ми и аз с моите брат, когато паднахме на колене, почнахме да плачем за живота на моята майка. Защото баща ми има пари и не може да спаси жена си. Тази вечер отвори ушите си, който ти да си човече. Когато ние децата паднахме на колене, с моя баща ни плачахме много тежко и горко. Казах на Господа, Боже, покажи милост на моята майка, татко мой. Когато влезна моята майка в операционната, лекаря каза на моята майка, готова ли си, нетке? Но моята майка страхуваше да влезе в операционната. И моята майка чу един нежен глас, който каза на моята майка, Наташа, месен дуста. Когато чувам този глас беше живота на моя Бог Исус Христос. Този глас изцели моята майка от тази коварна болест. И когато влиза моята майка с вяра, тя каза така на вратата, аз влизам, Господи, но аз знам, имам 5 деца. Аз ще излизам от тук, Господи, сирена, ще излизам здрава. И когато моята майка беше оперирана, една песен чу, моята майка казва, а шо модел тук е пренел, ту натраша месен туса. Ако днешния ден не си добре, не си срамувай, кажи на Бога твоята болест, Бог може да ти изцели, човеше. Бог може да ти спаси, който ти да си. Когато излезе моята майка, аз почнах да плача за моята майка и казах, Боже, благодаря ти за това спасение, татко. Благодаря за този живот, който ти даде на моята майка. Романен, кара ти го уши празни приказки. Кара днес се пратите кара кутерите на гилаба. Кара се пратите пена всем един живот ел. Лескова Исус Христос, Спасителя. Те пари нашка кутаранту. Познато наше килот кардами. Носи Исус Христос, който всеки ден нараняваме го. Всеки ден го наскърпяваме. Всеки ден го разпъваме. Но това той казва, милост, Отче. Милост те не знаят какво вършат. Много добре знаем, маха да се познаваме много добре. Селате Мари Малала, Пердина Тумая. Посетне, че я бигнем по цяла го попе. Виждате на играй с нашия народ. Това ли искате вие? Тумаре ходете някой мая. Тумаре чатия помните. Каваманге туме. Христовно карало ден Исус Христос. Може променил тере ходе. Може променил тере чея. Може променил тере руме. И може променил тере румя. Името Исус Христос означава спасение. Тази вечер не се срамувам да се тесувам за моя Бог. Мирно, че остава си много тежко болен. Сега сте на ходеско са много, сега се лигави са. Без ръдъм кай си мечава и тумора неско. Вино, а неско стомахо са дъм кай си тумори. И пренде магия ирто ти колни са. Меда ярдъм магия ни варна ти чав. Дженема ни варна ме чавеске за изцеление. Наша академия изцеление мере чавеске, мере паренса. Мере знатоста наша академия изцеление. Меги ден мере пален. Тали махала тена мокрете молисон мере худеске. Всеки месец дава с по 170 лева драбенге.
Бога на хадеки на квадра мере чавеске. Пелем поча меро мяса мере паленса. А дева ни макамо геси мере чаве. Морочамо дева сохал чагел Господи. Охрдо им баро сигнал Господи. Меквани зарактирно алам ни макамо геси мере чаве. Под трудността на кървява по друг ден. По списания драма Господи. Чекана дева. Мерарам няке пенел. Сикъл мерарам няке одене ковчеги. Ако мангестеро чаво пенел. Тел са совесто. Всяка сутрин бъде има поси молитва. И всяка сутрин аз с моята съпруга съм постил за живота на моето дете. И сега моя син живее поради милостта на моя Бог Исус Христос. Тази вечер, който ти да си човече, ни закоровяй сърцето си. Отвори сърцето си за Господ Исус Христос. Призови Сара. Призови Господаря в твоя живот. Много често ние каним Сливен, Ямбол в наши домове, но не каним Божия Дух в наши домове. На Ямболите, Сливените слагаме водени маси, но не можем да храним един гладния. Поради гордостта ни. Кани в твоя дом Божия Дух да прави спасение в твоя дом. Не покажи твоята гордост. Не покажи, че храниш 20-30 човека. Спомням се, мара чава кирена смачи, явена са менге, Сливенчия, Ямболчия, антарена са намър партали по проклятие, по беззаконие. И тя нас се песи кре. Сартедло Стивено, оборгазага на Кирдило. Сартедло Ямболо, оборгазага на Кирдило. Амаре чаври бе нас треба. Амаре чаври музика и муке на футизна музика. Не ми разберете, че са по светските сватби. Най-сен контера на бяде Кремеския бяла. Чингардяни малайча майка, очабайка фавардо комнука с грехи беззаконието. Това било комнука. Призована майката Сатана в нашия комнук. Както ни хваним името на Бога, и Сатана има хванители. Каним пето секса, виж името му, нечестиво име. Пето секса, милост Господи. Каним греха и беззаконието в нашия квартал. Да спрем да каним тези хора. Не съм противен да ги не направя. Те скето мари гордост. Не съм противен. Бъдете скромни. Навистрен. Отдел благословение и отдел Данило благословение. Отдел Керал Барбало Мануше и отдел на Кирам Чура и Мануше. Отдел Бразене Мануше, отдел Фулярене Мануше. Колкото да се надиве. Ашакала Перасва. Декавлен и премавлен. Не съм пастор, не съм дякон. Чисто просто един грешен човек съм като вас. Старя се да слушате влезке. Пера мощта старя се да слушате влезке. Да каним в наши домове Бог. Да каним в нашата махала Господ. 99 евангелизации да му съм камала. Народът стана по-злобен и по-злобен. Бучавре в Гъргълте, керна спе чумля. Муша керна спе чумля, чумля на човека на чавре. Мъжилости станаха тези мъже. Чина се Бахрейн за изселението Маре Хорденге. Но ето начало за изселение. Господа Исус. Това са проклятията на Сатана, който лъжи нашия квартал. Келас Кукуриге. Кукуриге му каза на Маре Хера за благословение. Му каза Сатана да Маре Хера да благославя домовете ни. Кукуриге му Келас. Му каза Кукуриге на Маре Хера. Виж, това за бъда в квартала ни. Канете във вашите домове Божи хора, които да се молят за ваши домове, за ваши деца. Канете Божи хора във ваши домове. Стига с тази гордост, стига с тази омраза, стига с тази алчност. Ани малапи тя разуми бити соски може самос. Ако го дадеш мандра да весваш и гареш суд. Затова ако си благоприятно време,
Машунка на перасадиве, путар кирноило, кале перасенде. Сиамена нимала пушкан съркве. Попал джиджи, посанко, поючо, попало бачо. Чала ни съркве родине девре. Роден Исусе Христе, народен тумари слава. Ема нушаден по 2000 не палате фарисарен. Ей, че го чудил за един ден 2000 не палате фарисарен. О мануш парамерил, не скола намерил. Но си е калав не скола Исус Христос, мулата ищило, е скола още панел. Наден тумаре паре чалды чеги, девази тумаре ала. Хиляда не дас пето сеца да гела менге пам хиля. 2000 дас джамайка да гела менге 10 хиля. O şeytanla ne namara pare, ne namara isterenie, ne namara miri, icat arpeske. Namazı kola, zışılsam nanuş. Vapsnalото Божие пенда имаш един цар, но върху зор. Пут вас да пола. Да намаз дали гонди килас калява везде поконтире нас. Но един ден Господ го превърна, знаете ли го превърна? Този на върху зор. Превърна в животно. Не си бала от парине, не си вънги от парине. Састе 4-5 даже кера. Кала кера, пердинете моя, паешенке. Защо? Тер да бе таборой девнестър. Накер ту таборой девнестър, ту съм мануш. Утрешния ден не знаете, може стане с теб. Утрешния ден не го ти пожелам. Смъртта ще хлопи на твоята врата. Che pare da camuches, che nega voi camuches, che cabe da camuches, cachastar tu te nango binan nango cachastar. Добре да се смирим нашия квартал, да се стешим нашия квартал. Имаме нужда от Господа нашия квартал. Ние се молим за нашия квартал. Ние постим за нашия квартал, не в думи, но в действие. Всяка една църква стига квартала ни. Ето Рикен, чтиме само сталегаче. Чутиме само сталегаче, пай нямаме. Пай нямаме, пай. Нямаме джана со пай от живото. Модел пенда, аз съм живота вода. Ти мога си живота водата отдел. Да паднем цялата махла, да се покаем. Да пустим цялата махла. Ти тя само центъра на Мари Мала. Тя стара са мен възтеста. Ти му рисла са Мари Малаке. О проклятие. Ти мръсна сила. О наркомания. О беззаконие от отемък старил. Царка му ти на мен негаче пай. Часаме на Фейсбук, на ТикТок. Собор пари симан, собор калбер симан. Негаче да ти кен. Съм цигарите имат много. Милост. Всеки горделив, ако не се покае, ще плаче много горко и тежко. Всеки горделив, който говори против Божия деца, всеки горделив ще плаче много тежко. Ако го чуеш от момента, да не тебе се горде, внимавай да не плачеш. Приеми тези думи, който ти да си човече. Школонке, пали зараз сатана. Мога да не бари музика. Идоло поклонни самус. Тонам го престе панч бире. Затова не ме взя топеске, го топеске, те школонке. Заради него търмози цялата махла. Това е добре ли според вас? Кохордона ще пащал. А вместо от нощта семена рукатър. Квартала ни няма култура. Няма възпитание квартала ни. Няма почет квартала ни. Да почваме от редодисциплината. Ние сме хората, които ние ще се молим за нашия квартал. Покайте се вие грешни, недостойни при Словото Божие. Покайте, защото ще плачете. Ще плачете горко, тежко, ще плачете при Словото Божие. Нека се молим за нашия квартал. Велики небесни Господи, издигам нашия квартал пред Тебе, Татко мой. Да промениш нашия квартал, Татко мой. Да изпращаш огнени ангели, огнени колесници, да очистват квартала ни,
ни, Татко мой, от всяко беззаконие, от всяка наркомания, от чужди портали, Татко, всеки демоничен дух, който притеснява. Очисти, Татко мой, освежи квартали, както в Египет, Татко мой, помаза, Господи, да отиде на праговете им, Татко мой, с твоята свята кръв. Така поможи квартала ни, Татко, със Твоя мир. В името на Исус. Амин.